Франция преди шампионатен матч. В случая утре Ботев, любого честия кръг, среща Славия, 18 на стадион Христо Ботев. Старши тренер Станимир Стоилов с коментарни изречения за състоянието на отбора, подготовката за този двубой. След това и вашите въпроси към господин Стоилов. Заповядайте. За първи път от доста време насам имаме седмица, в която така има дълго време за възстановяване на играчите. Дълго време и да тренираме. Част от играчите получиха един ден и половина повече почивка от другите, с оглед на натовареността, която имаха. И надявам се вече да така изцяло отбора да е концентриран и да мисли за отговорната среща, която ни така предстои срещу отбора на Славия. Все още нямаме някакви... За сега нямаме някакви сериозни проблеми с контузени играчи. Изключвам наказанието на Галчев. Въпроси? Вандер готов ли е да се включи? Съмнявам се, да ви кажа. Честно, като тренираност, като така игрова практика, чисто тренировъчна е, мисля, че не е в лошо състояние, но не вярвам толкова бързо да, така, да може да преодолее проблема с ръката, който имате най-вече от психологическа гледна точка. Но ще решаваме за него днес до края на тренировката. Някакво развитие около трансфера на Тодор Неделев и евентуалното търсене на него за мисли? Първо, смятам, че когато клуба реши и Тошко има желание, тогава ще бъде осъществен трансфер, ако има такъв изобщо. И когато бъдем готови, ще го обявим. Аз лично смятам, че Тошко трябва да се сконцентрира изцяло върху представянето си в мачовете на Ботев. И ако има, казах, преценка от страна на клуба и от негова страна, тогава да говорим за така, за евентуален трансфер. Колкото до въпроса с евентуалния негов заместник, Ботев по никакъв начин няма да привлича играчи повече на позицията на Тошко, защото имаме достатъчен брой играчи. Така че всякакви видове спекулации с нови трансфери и такова са излишни. Няма да бъде взиман заместник на позицията на Тошко. Има достатъчно играчи, които могат да заместят Тошко при евентуален негов трансфер. Но това казвам, това може да се случи само ако има желание клуба, естествено и самия играч. Доктор, мисля, те ли очакваме ли други трансферни изненади? Мисля, че... Не. Защото взехте десен бек на Тошко. Мисля, че единственото нещо, което може да се очаква, евентуално е да някой играч да бъде посока навън от Ботев. Нали, говорим за трансфери и така нататък. Нови играчи в отбора на Ботев няма да има до трансферния период, без значение с колко играчи се разделиме през оставащите дни. Позицията, на която имахме нужда да има някаква конкуренция, опитвахме се така да я запълним с Филипов. Надявам се да се включи в отбора и да видим до какво ще му бъде нивото, за да може да бъде реална конкуренция на десния защитник. Повече нови играчи в посока Ботев няма да. Какво очаквате от отбора на Славия? Ако трябва да съм честен, Славия така за мен се явява по-силен гост до този момент, отколкото домакин. Гледах им двата мача навънка като гостуване на отбора на Черноморе и на отбора на Ефтимик, където имаха доста добри изяви. И три мача като домакин са, в които двете загубиха, така че смятам, че като гости играят доста добре, доста така организирани, доста дисциплирани. Притежават и играчи с индивидуални качества, индивидуална класа. На този етап нещо, което мога да кажа, че ни предстои един сериозен двубой. На Славия също и трябва време да свикнат и с новия треньор, и с нови изисквания. Така че очаквам утре един успорван двубой. Естествено, основните ми така погледи и надежди са нашия отбор да играе на максимума на възможностите си.
Появи се информация, че Стана Белчев може да бъде Пековски, това са все пак решението зависи от вас. Има ли такова нещо или говори пак за спекулация? Вижте, всеки ден се появява нещо в медиите, което вие си го пишете, журналисти, на други ден аз трябва да го повървам или някой от клуба. Така че в този етап изобщо не желая да коментирам такива неща. В нашия клуб има стратегия, една от точките в стратегията е отбора на Раковски, тя е свързана там с работата и на треньора на Раковски и с нашата работа, така че всичко друго са спекулации. Няма такива мераци или желания. Така че не е желателно всеки ден да опровергаваме, някой се е събудил, решил да напише нещо. Без да, нали, да влизаме подробно. Нашия клуб има стратегия или при една победа или една загуба, не е нужно да се правят някакви стресения. Има път, който трябва да следваме, път през който ще минем и през победи и през загуби. Така че това не включва никакви промени на този етап изобщо. През паузата за евротурнирите все пак наближава и знаете за световните квалификации. Планирате ли някакви контроли? Не, отбора ще излезе в дълга почивка, 5 дни. След като за месец и така, една седмица или около 35 дена, 40 изиграха 11-12 мача, тези футболисти, които играха, имат нужда от лека пауза. Тя смятам, че е минимална, за да разделим батериите, да сме готови за, така, за последния маратон до нова година. Естествено, част от контузените играчи ще продължат да работят, но голямата група ще има 5-дневна пауза. Събраха се изключително много мачове, казах около 35 дена, 11-12 мача, което е и смятам, че и футболисти се дадаха максимума, така че трябва да най-вече да възстановим тяхните физически и психически сили, за да може да завършим втората част до нова година от шампионата. Изключително тежка първа част за нас. Надявам се да запазим и същата и физическа, и психическа енерция от първата част и през това. Но до тогава има два мача, които Ботев трябва да ги изиграе на максимума възможности.